Здравейте, драги приятели! Вие сте с Доброхран, предаването за вкусни и здравословни рецепти. Сега имам една много интересна рецепта, която ще ви представя и тя е за таратор с мляко от авокадо. Ще започнем с приготвянето на млякото. За него ни трябват 2 броя авокадо. 2-3 малки стръкчета чесън, сока от половин голям лимон и вода. Може би си спомняте в други броеве, като сме правили някакво ядково мляко, първо слагаме малко вода, за да може всичко да се смели по-добре и после разреждаме. Сега ще постъпя по същия начин. Така, сега се смля добре това, което сложих в блендера и само по себе си това също е рецепта, защото се получава много хубава майонеза. Но ние сега ще правим таратор, така че добавям още вода и малко хранителна мая. Готово. Нашето мляко от авокадо е готово за таратора. Сега слагаме краставиците, копъра, заливаме и сме готови. Сега ще може да видите консистенцията на млякото от авокадо. Виждате, ще имам един гъст таратор. Разбъркваме. Готово! Нашия авокадор или тараторокадо или на български таратор с мляко от авокадо е готов. Много е вкусен. Пожелавам ви да го изпробвате, да го опитате. Добра идея е към таратора да добавите и запарен в термос лимец. Така ще стане още по-богато и хранително. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна, да ви е дала идеи и вдъхновения да творите. Всичко най-добро и до нови срещи!